Красивата женска външност, дали е тя или бреме. Мненията са колкото много, толкова и различни. Общо взето по нелицеприятните представителки на нежния пол са убедени непоколебимо, че външната красота, която те не притежават в голяма степен, би им помогнала да постигнат всичко, което са желали, но не са успели да получат и за което животът въобще, и обществото в частност са им длъжни. Те са златните клиенти на козметични салони, коафюри, гримори, а при подобри финансови възможности и на пластични хирурзи. Полабилните могат да станат жертви дори на психично нарушение, което си има и име – дисморфофобия, или страх от собствената грозота. Как стои въпросът с красавиците? Как стои въпросът от другата страна въпросът с красавиците? Да се опитаме да влезем в кожата на една такава очарователна персона. Тя се ражда хубавичко бебе. Докато расте, всички я щипкат по буските, гушкат я и се възхищават. Майка и се старае да я облича така, че да подчертава максимално сладичкото и излъчване. В детската ясла и градина, както и в семейството, естествено тя е любимката и неизменния център на внимание. В училище нещата продължават все така, поне до навлизането в пубертета. Учителките са благосклонни, другите деца си умират да са и фаворити, тя блести и развива благодат около себе си. С първата поява на вторични полови белези обаче нещата започват лека-полека да вземат нов обрат. С две думи любовните трепети объркват всичко. Съучениците, мъжката част, продължават да харесват красавицата и да се борят за вниманието й. Съученичките обаче обикновено се разделят на две основни групи. Едната това е групата на най-големите приятелки, а другата групата на буркините против господството на хубавицата. В този момент всеобщата любимка започва да губи почва под краката си. Представяте ли си, има и хора, които не я харесват. Това е ужасно, нелепо, невъзможно. Но факт, тя милата, просто не знае какво я очаква. Следващите няколко години в групата на противниците на хубавицата смело навлизат и отблъснатите ухажори. Те започват да сформират нов фронт срещу, тук епитетите могат да бъдат най-различни, като в по-голямата си част са неприлични, но най-честият като че ли си остава, кучката. Кой да мисли, че ако кучката реши да удостоява с интимното си внимание всеки пожелал я, твърде бързо ще се превърне в друга словоформа още по-неприлична. Накъде след училището? Така историята продължава с това, че хубавицата завършва училище. В университета нещата са горе-долу същите. Но идва един момент, в който тази цялата прелест с красивите си коси, очи и крака, се гмурва в необятното море на трудовия пазар. Тук вече нещата тотално излизат от контрол. Защото на работното им място, освен добре познатите досега противникови групи, да припомним на неприятелките и на отхвърлените ухажори, се добавят още няколко, а именно на злобните полувехнали колешки, а те могат да бъдат два вида бивши хубавици и бивши обикновеници, на женените колеги, хем им се иска, хем не им стиска, поради което не могат да я търпят, на шефовете, на тях също им се иска, повече им стиска, но понеже са шефове, въобще не мислят да падат в краката й, и на бизнес партньорите, които също се разпределят по полов и иерархичен признак и образуват все нови и нови неприятелски групи. Едно е сигурно, към хубавицата няма нормално отношение като към нов работник или служител. Нея по-ботевски или силно я любят, или силно я мразят. Освен личното отношение, красивата колешка трябва да бъде подготвена, че я чакат още подводни камъни в кариерното море. Първо тя трябва непрекъснато да доказва, че не е любовница на някой шеф. Въпреки че колкото и да го доказва, скритото съмнение винаги остава. Второ, тя трябва двойно повече да работи, за да защити назначението си като професионалист, а не като протеже, заради външния вид естествено. Трето, тя трябва двойно повече да чете, за да демонстрира интелигентност и да се бори за преобладаващото мнение, че щом е хубава е 100% тъпа. И накрая, ако успее да премине през всичко това хубавицата, вече попрехвърлила младежка възраст, трябва да защитава с зъби и ногти позициите си.
Защото на хоризонта изгряват нови звезди на нови хубавици, които работят на двойни обороти, четат като побъркани и са амбицирани да доказват себе си и способностите на ума си. Заради външния си вид или въпреки него,